Здравейте, преди обед започва. Надявам се да се чувствате добре. Моя ден започна разкошно. Надявам се вашия ден да е започнал разкошно. Сашо, а твоят как започва? Добро утро за всички участници. Значи мога да започна много добре, с единствената разлика, че 5 и 6 и прешлен малко ми създават грижи. Започна с ох? Започнах с ох. Значи, ти нали разбра, като съм се родил, съм бил толкова грозен, че първият проплакал лекаря. Това какво с болките в кръста? Има от тогава има проблеми, от как съм се родил. Но действително съм взема визита и тия, които имате същите проблеми, нещо дискови работи, значи разбирам ви. Аз те разбирам. И ние сме заедно в това дело. Ще се обединим. То не е дело, е беда. Да, и ще направим клуб на рехабилитатора. Защото много ме боли действие от време на време. И сега какво ще те правим? Леко ще седа така и ще гледам. Да, внимавай да не мърдаш. Но вече съм щастлив. Не мърдай, гледай внимателно. Надявам се и вие да направите точно това, защото ето сега ще имате възможността да видите какво хората, които не ги болят чак толкова много кръстове, да са подготвили за вас във времето. Имам и корем, между другото, което е от Америка, що ядох много стекове и съм качил 4 кг. Това е велик. Аз съм пълен с проблеми, но няма повече да говоря за тях. И нас не ни мислете, всъщност не включвам Александър Кадиев в това число. Не го мислете. Да, защото трети ден сме в страхотната компания на Локо и Коко, или с други думи, актрисата и певица Людмила Сланева и журналиста Константин Каменаров. Да, и днес с тях двамата ще обсъдим актуалните новини от деня, които си не ви прави впечатление. Добро утро. Добро утро. И с ох или с ах? С ех. Също добър вариант. Има и такива хора. Да, защото слънцето навън. Наистина, слънцето си върши работа, да се чувства по-ех. Да. Утре ще стане топличко. Разкош. Кукла. Да, в неделя правим часа с един час напред. О, така ли? Дойде, дойде. Е, сега в неделя. Е, това е хубаво. Хубаво, от една страна. Ще боли кръста един час по-малко. Чакай сега, губим или печелим? Губим. Защото, но удължаваме деня. Да, значи те сме недоспали. Да. Sometimes do, sometimes... Увеличаваме деня, значи печелим. Печелим в край край. Ти мислиш за сън, обаче аз мисля за живот. Да, аз мисля за живот в съня. Добре, за какво си приказваме? Днеска в Германия ли малко да идем, ако искате? Германия? Ами да, ще на мен ми направи впечатление на новина. Виждам, че и на вас. Коя? На мен специално ми направи впечатление, че има предложение за проектозакон в Германия, който да забрани пушенето в личния автомобил на шофьора, ако присъства бременна жена или дете, и глобата ще бъде до 3000 евро. Сиреч, сега човек, може си пуши в колата. Ако детето също пуши? Ако детето пуши, не е уточнено, защото сега точно го, нали, го развива това нещо. Но идеята е, те искат да наказват хората, които с пасивното пушене причиняват здравословни проблеми на околните. Това е истински чудесно на фона на това, че вече има молове, в които се продават най-разнообразни варианти на марихуана и на такова неща съвършено официално. Иначе това с пушенето обаче много лошо. Много лошо. Не знам, да, казват немските право, кажете ги, закон, раздавателни ковачи. Казват, че човек може си пуши, нали, ако влезе в сила, човек ще може си пуши сам в колата, естествено, но когато има бременни жени, деца и други хора, ще няма да може да пуши, защото ще бъде глобяван. Проверка след проверка. Проверка след проверка. Да. Това е според по-така консервативните класици е поредна част от изтрещяванията, които се случват във всякакви видове нормативи, но не знам. Аз крайно не харесвам това нещо, но... В Америка, пак само да върна малко, нали, пак бях в Америка, а там не се пуши. Да, бе, в Съединените американски щати, Северна Америка, континента кой. И там не се пуши, нали, но там при тях е толкова интересно, защото си говори с американци. Това е нацията, знаете, която преди години пушише най-много, насякъде, в самолети, по телевизията и така нататък. Изведнъж това нещо се преобърна абсолютно на 180 градуса. И сега хора, които са пушили години наред, обаче това е добрата новина, са се отказали поради. И бяхме в един от театрите, аз стоям при сценичния работник американец, викам, може ли едно огънче, изляза отвън, като е последното огънче, което бяхме видяли тук, беше преди няколко светлинни години. Викам, добре, не. Вече не могат да ти намерят и запалка, разбираш, и в Америка нямат и огънче вече. До такава степен не пушат хората. А вие обичате ли непушачи, които са станали непушачи, после да започнат да изнасят лекции? Това е най-любимото. Това е най-любимото. Бивш пушач. Много неприятно. Е, защото човек се трансформира и дава добрия пример. Да, е обаче. Не, да, говорим за бивши пушачи мранкелници. За това говорим. Това е най-досадното възможно нещо. Да. Освен това, личната ми експертиза би могла да посочи това, че колчем съм бил някъде в такава проминентно непушаческа случка, тип чужбинска,
винаги има, значи дали ще е сервитьор, дали ще е човек от улицата или няма никакво значение, различен от мен, който с огромна радост ми изпушва цигарите. Иначе не пуши. Това е он е принцип, аз по принцип не пуша, ама... Да, е сега една, да. Аз по принцип не пуша. Но е хубаво, може би, да се насочим към отказване на цигарите, така или иначе, защото каквото и да си говорим, това е доста вредно. Ние отдавна знаем, че трябва да се насочим към това, но все още не сме. След като ние не се справяме, държавните органи искат да ни помогнат. Както каже татко, Бог да го прости, викаше, чистия въздух отрова за пушача. Понеже говорихме за Германия, Германия винаги се подготвя добре за всичко, аз срещнах една новина, в която... Къде я срещнах? На една магистрала. Докато преглеждах вчера на компютъра ми, в която Германия се подготвя явно и за тази криза с горивата, защото е проведено проучване дали е възможно, колко процента от населението биха се отказали да карат автомобил в неделя. Примерно. И почти половината, колко бяха, 54 на 50... Да, може би малко над половината. Да, казват, че биха се отказали, другите са склонни да кажат не. А може би е цел опазване на околната среда. Не, един проблем, с който напоследък забравихме. Икономия да горива. Не, специално в случая казва, за да можем да елиминираме до колкото е възможно да намалим зависимостта от руския газ и петрол. Да. Това е специално тази новина, освен, разбира се, за чистия въздух, но идеята е да се повече да се ориентираме към друг тип превозни средства, за да не зависим от петрола. Да, запитах който се... го няма, между другото, и няма и да го има. А вие как мислите в България, ако се проведе такова проучване, колко на колко като проценти ще бъдат да се съгласят в неделя? Да? 50-50, 70 към 30. Е, не е сложно, да, може би. Зависи от къде живееш сега, в крайна краища. Българин не обича да му казваш какво да прави и да го получаваш. Говорим конкретно за уикенд ли? Искат неделята в Германия го предлагат, примерно, да бъде ден без коли. Не, аз питам по друг повод, защото ако е за уикенда, предполагам, че ще има не по-малък процент хора, които ще кажат, окей, няма да караме. Но има нещо много, ми беше любопитно, това е от преди години статистика, която помня, че всеки божи ден в само от посоката Перник, Благоевград, този вход към София, всеки божи ден в града влизаха, ама говорим и за преди 10 години да речем, влизаха по 30 000 автомобила, които влизат, и после работят, правят каквото правят и после излизат. Сега сигурно са тройно повече. Минимум. И пак казвам, това е само от една посока. Тоест това в неделя беше джихад по улиците, гледах. Тази сутрин също беше тежък графика и тук. Да, жълто усеща се, наистина и аз го усещам. Падането на зеления сертификат очевидно е довело до това, че в същото време много компании, чиито служители са били home office доскоро, вече са си офис и съответно трябва да се придвижат до този офис и задръстванията се върнаха във вида, в който бяха преди 2 години. Като става дума за задръстване... Което означава, че някои хора трябва да тръгат по-рано. Има и такива хора. Добре. За да стигат... О, време. Да. Като стара дума за задръстване, това, което ми изненада в Ню Йорк, понеже за първи път посетих града. Беше в Америка. Да, бях в Съединените американски щати, в Северна Америка, континента. И бях в Ню Йорк. И там ми направи впечатление нещо, което, нали, защото аз съм гледал само по филми, по телевизии и така нататък. Празен Ню Йорк, наистина празен. Аз го имам заснет, защото сега съм неподготвен. И оказа се, че няма туристи. И града си само с местните, няма почти никакви задръствания. На Times Square нямаше един човек, в смисъл имаше 50 човека буквално. Абсолютно празен огромния град Нью Йорк, който сме гледали, че ето така. Yeah. И в този ред на мисли, кризата, и икономическата, и социалната, явно има ефект върху това да движението на хора по света. Колко? Къде ще ни водиш ти? Еми, аз ще ви заведа в Америка. Защото няма само Сашо да е бил в Америка. Това е... Според мен ние трябва наистина, това ни е работата, да спрем да плашим хората и да им обясняваме как всичко жестоко, страшно предстои. Затова съм взел една ластичка, която е много смешна. Тя е за 5 знаменитости, каквито шантави такива колекционерски хобита имат. То, нали, всеки си башка от някой бан башка. Кейти Пери, например, какво събира тя? Какво събира беше според тебе тя? Тя събира кичури, коса от други звезди. Да, които си носи в чантата със себе си всеки ден. Носи си в чантата със себе си? Носи си ги в чантата. Да. И това защо прави? Го прави? Значи явно има скромна колекция. Или много голяма чанта. Не знам. Така, аз не знам колко си. Тя са бакно съзна. Приятеля, това е хубаво, Саша, това е твоя приятел Джонни Деп. Знаеш какво събира? Какво? Кукли, барби.
Точно вчера си говорихме за него Барби. С Поли Неткова, защото предстои най-сетне, може би, да видим финала на караницата му с Гърт. Караницата имам преди всъщност с съдебните процеси, които текат и да разберем кой в тяхната двойка е бил всъщност насилника, тъй като те взаимно се обвиняват в много лоши неща. Да. И междувременно човека събира кукли Барби. Интересно. Човека много станало приятно това нещо, както дъщеря му била малка и до толкова много ги е събрал към момента, че му трябвало отделно помещение, за да ги реди. А, така. Много добре. Бионсе... Само няма да може да си ги вземе в бункер, ако си е направил бункер. Бионсе притежава 80 000 пчели, хора. Тя се е запалила по пчеларство. Тя е пчеларка. Тя е пчеларка. Да, представи си я с мрежичката и с това. Тя може би си мисли за... Има фикс идея за пчелата майка, защото много от нейните костюми са приличат на пчелата майка. Тя е в злато. Кралицата пчела. Но аз се разбирам, защото госпожа Катерина Евро, вашия почитателка, също гледаше пчели. Имахме три коша на първо време. И те катерина. Ходеше с костюми, вадеше мед и ние ядохме веднъж мед. От вашия си? Да, от нашия си, но след това прекратихме с тази дейност. Поради някои съображения. Има интелектуални събирачи, например Том Хенкс, който събира какво? Пишещи машини. Да, знам за него. Пишещи машини, които си ги много самоважни, много се грижи за тях и специално си ги поддържа и си се снима с тях. Даже само... Времено, знаеш ли какво е направил Том Хенкс? Нахлува на поредната сватба. Точно сутринта попаднах на тази новина. Това не му е за първи път. Влязал е в кадрите, сватбените на двойка младоженци. Ето е въпросната снимка, която те са публикували, съобщавайки за най-щастливото събитие в живота си, с закачката, че в крайна сметка биха искали да кажат, че появата на Том Хенкс е била нещо изключително, но всъщност другото е по-изключително за тях. Да, си много симпатичен двойка. Той има навика наистина да минава случайно и като види някаква сватба да се включва в нея. Да, влиза вътре, само носи го удоволствие. Да, сватбар човека. И отново поредната, но младоженците са много красиви и вече с Том Хенкс се получава един хубав спомен. Да. И така. И последната ми списък е перлата на естетическото разкрасяване. Анджелина, която събирала пък ножове. Анджелина Джоли? Да. Ножове, нали? Тя пък събира ножове. Значи Анджелина Джоли, да, Джони Деп, кукли и интересна работа. Еми, това е. Затова брат Пицо отегли, тъй като ножовете винаги са наблизо. Вие събирате ли нещо? Аз отдавна гледам да не събирам нищо. А събирала ли си едно време? Аз имам тежък пиетет към кичозни запалки. Умирам някакво. Ма тия дето с... Отваж женска обувчица, за дето светещо долу, че е такия магига простащи и страшно ме забавлява, защото всичко това ме кара да се чуда как е възможно да го измислиш. Човешкия мозък да измисли. И колко имаш? Освен това, аз ки е готино, като си оставиш цигари с някаква така запалка и всеки те погледа като сварен и ти нещо. А, как сме това? Будиш впечатление. Колко имаш такива гордо или не? Так имам 2-30 имам. Но яко просташки. Аз участвам в едно такова нещо, което организираме с колегите ми от Витис. Грозни подаръци, в което ние си подаряваме грозни подаръци, които са такива неща с конкурс. Много е яко. Най-грозното, което ще подари. Да, дори възбужда философски въпроси, нали, кое е грозно, кое не е. И така с речи много успорваме. Един приятел идва на толкова поли, каза, подарявам си бившата приятел. Някой ще да вземе. Добре. Лапо? Може би, като каза Америка, да продължа с Оскарите, да. Които предстоят и с това, че жените отново нададоха вой по повод предстоящите Оскари, тъй като един от най-забелязаните и номинирани филми Силата на кучето. Да, режисьор е жена и оператор е жена и двете са номинирани. Но операторката е изразила съмнение, че ще спечели, тъй като жени оператори никога не печелят. Разбира се, това е много странно като професия жена-оператор, защото изисква физическа... Има, разбира се. Но те са изразили съмнение, че ще получи операторката специално тази награда, а кадрите и били фантастични, били и като за учебник. Това е... Няма причина да не я получи тази награда, според мен. Няма никакво значение, че е жена, но то аз като чуя подобен контекст, винаги се усещам малко на ръба на изнудването. Малко на ръба ми... Аз също... Чудни са ми кадрите, ама съм жена и сега какво да направя. То не е само за операция. Смеят ли да не я наградят? Аз ли? Но статистиката показва, че всъщност само 6% за 2020 от най-известните 250 филма са заснети от жени и че този процент, 6%, не се е променил от 98 година. И по тази причина тя е казала, че предполага, че няма да й дадат
тази ограда. Тоест от четвъртък да. Броя на оператори жени в киното да. Е същия. И сега аз имам същите неща, които ти каза с изнудването. Получавам усещане, че ме изнудват за внимание или за нещо да. Такова. Но, като си помисля, в киното, в театъра, ролите за жени са много по-малки. Сашо, моля те да потвърдиш. Добрите роли за мъже са много повече. Не, в световната драматургия и в романите, е истина, принципно, от години, защото живеем в патриархален свят, сме живяли, за съжаление. Доста не, дълго. Да, авторите са писали предимно, разбира се, роли за мъже. Например, Девид Мамет, знаете, да. Световен драматург, той сега, например, не се поставя в Америка, пак ви връща в Америка, забранен е. Нали, неписано, защото пък неговите текстове първо са само за мъже, само ролите, и второ са много сексистски, много политически некоректни, говори се за има расизъм в тях и те не го поставят поради тази причина, за да следват тази политическа коректност. Това е Девид Мамет, нали, Мамет е пак човек, който е поставил основи в драматургията в света. Има някаква... Извинявам. Не, аз иска да кажа само, че това е според мен доста по-дебела тема, която ако искате някой друг ден можем да си пообсъдим малко относно това поставяне, непоставяне, забрани. Чувам днеска, чух, че в някакъв... Хората изтрестяват по невероятен начин. Лошото е, че има кой да ги чуе. Днеска някой си предложил в Чехия да се забрани Чайковски, защото бил руснак. Имаше това не е okay. В Кардиф, мисля, тамошната филхармония, в един момент бяха обявили, че свалят цял спектакъл. Ама това е принципа по Крайлия и страхотен дебат, е... да. Така е, това е все едно да не слушаме Бах и Бетовен, защото са германци. Същия е принципа. Същия, абсолютно. Много хора се отказаха, между другото, от Майкъл Джексън, след като излезе онзи филм, помните, документалния, в който те разказват за това как той е посягал към децата. И много хора се отвратиха от него, бяха страхотни негови фенове и спряха да го слушат заради това нещо. Да, но много хора пък не спряха да го слушат. То си е въпрос на личен избор. Сега, има и в Америка някакъв издрънчал пастор, са искал да се забранява Хари Потър, защото било лошо да се говори за магия. Наистина. Да. В противовес на религия. Да, не моята мам. Да. Не моята мам. Факт е, че Оскарите и въобще всички тези големи награди в последните години се превръщат по-скоро в място, на което много се внимава какви ценности налагаш и какво послание пращаш. Или поне в пъти повече спрямо 90 и коя там, която спомена. Другото, което сигурно се е случило от тогава до днес, е, че гледаемостта на церемониите е паднала зловещо. Да, и те сега чета, че просто от пет места се опитват да подходят и да променят нещо, така че дано някой с да ги гледа. Ще ни, имаше новина, с какво ще ни предизвикат, с какво ще задържат вниманието ни и Оскарите. Да, ще има водещи, нали, въведоха тази категория за зрителски вод един вид, т.е. най-гледан най-харесан филм. Да, най-харесан филм. И още куп неща, за които Поли Дидо ще ни разкажат. Не знам какво мислите, обаче моето наблюдение е, че все повече бляскавите церемонии са измествани от тип реалити, от тези малки филмчета в социалните мрежи, тип реалити неща. Защото моето обяснение е много просто. Аз мисля, че в огромна степен политическата коректност окепазява интереса към такъв тип формални събития. Защото едно реалити е доста по-лежерен жанр. Такива кратки документалки също. Няма нужда да си... Така. Да, но говорейки за съдържанието в социалните мрежи, аз вчера попаднах на два много силни примера за това как от нищо може да стане нещо и как някой от никой да се превърне в нещо вау. Но предлагам да направим една кратка пауза, ако искате, и ще ви разкажа за тези два случая, които за пореден път доказват колко силно оръжие могат да бъдат социалните мрежи, веднага след това. Останете с нас. Боли ли те много? Не, много. Продължаваме приятната раздумка с нашите седмични коментатори, интелигентни културни хора, Люси Сланева и Константин Каменаров, които са ни подготвили още забавни истории и новини в следващите 20 минути. Но аз преди рекламите ви обещах две истории, които доказват отново колко сериозно оръжие могат да са социалните мрежи. Едната е за един 19-годишен индиец, другата е за един 19-годишен американец. Почвам с индиец. Давай.
Така. Алехандре Санде Саса. Не знам дали така прави момчето, но всъщност очевидно става въпрос за момче от семейство с скромни възможности, което работи във верига за бързо хранене. Семейство на служащи, както се каже едно време. Да, и всяка вечер, връщайки се от работа посред нощ след някаква късна смяна, той бяга до дома си, който се намира на 10 км от работното му място, като го прави, защото иска да се подготви да влезе в армията. И няма време през останалата част от денонощието да тренира и затова е решил, че по този начин ще тренира. Това, което се случва една вечер, че на пътя го вижда един режисьор и решава, че той бяга от нещо, случило му се нещо и спира при него, пита го има ли нужда от помощ, има ли нужда да го закара. Момчето отказва, при което въпросния режисьор заснема едно кратко видео с момчето, което тича и двамата провеждат един кратък разговор, от който става ясно защо го прави хлапето това нещо, какъв му е случая. И след като качва видеото в социалните мрежи, то за отрицателно време... Става майор. Да, 6 милиона гледания прави в рамките на няколко дни. Сега 6 милиона гледания може би за Индия, не знам колко е много или е малко, един но със сигурност за един никому неизвестен 19-годишен индиец е ужасно много. Съответно заваляват възторжени коментари и не след дълго следват и такива конкретни предложения. Примерно маратонки за бягане да прави реклама, такива спортни стоки. На 6 милиона спокойно. Да. Включително, говорителя на опозиционната партия е обещал, че ще му платят разходите по образованието и освен това ще покрият болничните сметки на майка му, която е болна. И това е много яка история. И така, освен това там някакъв пенсиониран генерал декларирал, че щял да говори с свои познати в армията, да видят какво може да се направи, за да започне да тренира както си трябва. И така, и буквално в рамките на един ден живота на този човек вече е друг. Нещо подобно се случва и на един 19-годишен американец, който е музикант. Баща му също е музикант. И хлапето, докато си пътува в колата, намира някакъв стар диск. Парчето, което чува там, се оказва парче, написано от баща му преди 43 години и никога не е издадено. При което той решава, че то е много яко, качва го в TikTok и се получава нещо подобно. Става страшно популярно. След това песента е качена в Spotify и натрупва 10 милион, над 1 милион пъти е стримвана от платформата. Двамата съответно стават много популярни и включително се стига до това да свирят наживо в шоуто на Джимми Кимъл, който ги кани, след като те стават една такава от едно такова неволно пускане в социалната мрежа. Ма верно ли е какво нещо? Ма разкошен късмет е това. Вече имат участие двамата заедно. Кариерата на бащата, който бил приключил с музиката, се възражда. Попродал се някой друг диск, пак негов, да. Не. Късмет, хората казват, като ти кацне пиленцето на рамото, не кашляш. Да. Да не го изплашиш. Късмет, нали, това доказва силата на социалните мрежи. И колко е глобален света реално? Да, той отдавна е такъв с интернет, но исках да кажа, че всъщност има вече много изследвания, в които се посочват положителните неща от социалните мрежи. Ние много често обсъждаме негативите, нали? Колко много време ни взема, колко това скролване променя нещо в психиката, в начина по който възприемаш информацията. Ние се депресираме с да, колко минава, като гледаме, всички са по-красиви. Да. Четох някакво изследване, което не беше случайно, примерно Guardian или нещо такова, не мога да посочвам. Солиден източник. Да, в солиден източник, което посочва, че социалните мрежи имат много положително влияние върху нас, върху социализацията, върху начина, че, върху това, че можеш да спреш да се чувстваш изолиран и също така начинът ти на изразяване, да изразяваш своите чувства, мисли. Но може би трябва да имаме предвид и нещо друго, че когато гледат ето такива примери, много хора си казват и на мен може да ми се случи. Обаче то е малко неизчислимо. И това е точно както с пиленцата ти казах. То е някакъв хазарт. Да, реално никой не може да знае кое нещо ще стане вайрал и кое просто ще си мине. Така и никой няма да го забележи. Така е. Не се знае. Това е същото и в музиката, още преди половина. Сам някой прави парче и изведнъж целият свят почва да го хареса, той човека да е знаен. И нашите български изпълнители, които са ни гостували често тук, много любопитни истории разказват, например, в поредицата «Разкажи ми песен» на Косьо Филипов. Да. Казват ли това парче, го написахме просто и така, защото не сме очаквали, а той е една от емблемите, да речем, на
Васил Найденов, на който се сетиш. Ема там все пак е друго, защото става просто хора, които това работят, които това могат, доказано имат талант и така нататък. От там нататък, хазарт, дали ще се хареса? Не, Деси, няма, оказва се, всички музиканти, които имат големи хитове, всъщност са ги направили случайно. И не са очаквали. И, да, и не са очаквали, което доказва, че няма рецепта за кое ще стане хит. Да, независимо, това със сигурност е така, си опри друго, че може би, ако трябва да погледнем и така обратната страна на монетата, че този бърз успех създава илюзията на много хора, особено сред младите, че това е нещо, което може да се случи на всеки, изключително и на тях. Това е на принципа, искам и аз. Искам и аз, искам и на мен, да. Илюзия, не всеки илюзия, може да стане успешен ютубър, не всеки като качи едно видео, колко ти трогателно да е то, то става вайрал и това води до някаква реална промяна в живота му. Така е, така е. Едно време, ако помните, огромна част от хитовете от преди, да речем, 20-30 години са абсолютно еднократен успех на конкретен изпълнител или група, които страшно нашумяват, оправят си живота, както казахме ние, но оттам насетне нищо, нищо така впечатляващо. Да, обаче тия хитове от преди остават за винаги, а много хитовете, които се правят сега, не остават и ги забравяме следващия месец. Да, ето такива противоречиви са тенденциите, така да кажа. Ние вчера с вас си говорихме за това, че все повече хора избират да се върнат към телефона с копчета и фенерче. Но сега е момента, в който ще ви разкажем още малко пък за една друга тенденция. Ще ви срещам сега с един човек, който се казва Дейвид Шрайер, и той е световно известен футурист и вярва, че бъдещето принадлежи на високите технологии. Той умее да надниква във времето, а пък към него надникна Георги Тошев и оператора Добромир Иванов. Нека да видим тази среща. Добър човек. Добър. Добър човек. Футурист. Абе, давате ли си сметка, за добро или за зло, действително живеем в някакъв ужасно фантастичен, да, малко шантав, но истински фантастичен свят. Това, което взех да говоря, давате ли сметка какви, колко, като брой, количество неща се случиха откакто в нашия живот, който чисто времево е някаква абсолютно плюнка във времето, но неща, които като малки сме си мислили, че са невъзможни. Научна фантастика. Научна фантастика, абсолютно. Всичко това ние го живеем вече. Големи трансформации, особено хора като теб, които са от по-старото време, защото... Точно така. Ти, например, вехти като мен, да. Вие минахте и различни режими, и различни валути, и различни технологии. Не само това. Едно време имах 10 метра жица на телефона, за да мога да си го сложа в стаята и да си говоря с приятели нощеска. Това е. Днеска намахни това видео, че не ми харесва. Това е. Има. В момента в Англия се строи така наречения въздушен хъб за дронове. Четох за това. Да. Летящи таксита. Това практически, преведено на български, означава, това място, на което се строи той в момента, е един паркинг, който ще представлява летище за дронове, летящи автомобили, дронове и полицейски дронове. Дронове за доставка, всичкото е добър ден, добър ден. 200 добър ден, такива... може ли да си поръчам един дрон? Да. 200 такива се строят в момента в света. Това си е градска случка, то не е някаква жестока инфраструктура или така нататък. Тоест в следващите 4-5 години ние можем да очакваме такива услуги с ние дронове? Ние не знам. Ние не? Като казвам, ние искам да. Ама в България има един такъв феномен, аз съм абсолютно убеден. Ние умеем да правим някакви такива точно революционни крачки. Значи ние можем от перото с мастилница директно да скочим на лаптоп. Това го умеем тук на тази география. Е, което тогава... доказва човек колко е адаптивен, всъщност, нали, че това е негова основна способност. Способност. И въпреки, че живеем в бъдещето, нека да се върнем в миналото. Разбирам, че в Уелс е забранено със закон вече физическото насилие на деца. Защото ние сега говорим за бъдеще, но от край време хората си бият децата. Има и такива случаи. Това вече е криминално деяние в Уелс. Ако го направиш, ще бъдеш съден. И арестуван. И ще бъдеш арестуван и съден. Нека да поговорим на тази тема, защото в България сме по-особени тук. Ние съм чувал, че хората са си били деца. Кой от вас е виждал по улиците, от тук присъстващите, е виждал по улиците някой да шамаросва дете? Е, виждал съм. Колко ли път? Аз съм виждал, ти си виждал и ти си виждал. Да, обаче всъщност нищо не можеш да кажеш, когато това се случва, защото всеки родител има право да възпитава дете до си. Айде, малко да ти го трансформирам въпроса. Кой от нас не е ял шамари като малък? Аз не съм. Верно ли си? Е, това е проблема. Аз се чудя, защото толкова години фактически е било. Тебе вашите те щадили. Такава каквато си.
Не стават така нещата. А ти какво ти доказваше друго? Друго, че при мен не помага, боя не изграждаш, мен много ме биеха. Майка ми особено. Просто... Както казвал, ако не ме лъжа паметта на Ути, дядо му, добрия шамар, моето момче започва отзад коляното. Добре, да кажете наистина, какво мислите за това нещо? Мисля, че... Не, то въпросът там е, че е било разрешено, е било регламентирано, че е допустимо физическо... да се използва... Да. Разумно физическо наказание. Да, да, преди това си е било... Както и в България. Да. Ние имаме закон за защита на детето, агенция за защита на децата, имаме национален телефон за защита, на който можеш да се обадиш. Те имат една турба такива много любопитни закони в кралството, защото там, примерно, има разписано с до каква дебелина може да бъде пръчката, с която да упердашиш детето, примерно. Но това, те са... Какво да ти кажа? То сега ще стане като в Перник. Уелси Перник. Сега децата ще седи, това ще го яд. Не може да го удари. Да, шибне един шамар на детето и жена му горката. Според мен тази формулировка, че се защита, че се забранява физическото наказание като тип възпитание изобщо, е много важна заради изкореняване на насилието във всякакъв вид. Разбира се, това е направено в много държави и прочетох, че е в, първо е в Швеция. Да, скандинавските още... държави са чути с това, че възпитанието към децата е доста либерално и доста свободно. Дори там ги оставя да си правят почти каквото си искат на всякаква възраст, включително като са малки да си тичат навънка по локви, не много облечени. За това ли правят толкова хубава музика и толкова хубави филми? Еми, сигурно. По-чувствителни са. Не, вижте, тук има, разбира се, безобразно сладки примери, като те са много характерни тук при нас. Като да речем, дете бива веднага ошамарено от майка си, защото се е спънало и е паднало. Това са малумни неща, но те са абсолютно... Български израз е, ако се удави, ще ти скъсам главата. Ще ти скъсам главата, да, защото отепам, ако се удавиш. Трябва да има курсове за изнервени родители, според мен. Обучение за родители. Дай, като се замислиш отстрани шегата, не знам колко е жестоко. Аз имам дъщеря, нали? И като мъж гледам това крехко момиченце и някакси... Съм виждал хора, които, нали, съм чувал, си бият, нали, децата и в случай бащи си бият и момичетата, ще маросват ги. Да, защото като родител имаш право да... Да, но искам да кажа, че ми изглежда наистина сега от позицията на баща на момиче, че това е направо жестоко ми струва. Аз не мога да му си представя да посегна на това детенце сега. Сега той е мъничко, ще почне бе разлика с тази тинейджерка. Обещавам. Да, и сигурно ще искам да, но някакси как да го... Аре, ако е момче, нали, по-така някакси, като мъж, нали? Мога му изплеснеш един шамар. Но не е хубаво май да се бият деца. Май? Да. И за това е всичко, което искам да дам като коментар. Май не е добре. Така сме. По-скоро не е добре. По-скоро не е добре. По-скоро за мен е, може би това, което трябва, както и тръгнахме да си го говорим, в България по принцип по закон е забранено физическото насилие на деца във всякаква да, форма. Да, забранено. Което не променя факта, че ужасно много хора наистина го практикуват. Преди години имаше си социологическо проучване, национално представително и така нататък. И там бяха зашеметяващи процентите на хора, които го правят и тези, които смятат, че е окей. Доста голям е броя също на телефониралите за насилие в този национален център, национален телефонен, национална телефонна линия, да, за защита на децата през 2021 година е 700, което разбира се означава 2 или 3 пъти повече тези, които не са се обадили. Но така или иначе, тази формулировка, че е забранено да възпитаваш и да наказваш детето с шамари или какъвто и да е... Или шуто. Какъвто и да е вид насилие, ми се струва важна, защото тя просто забранява. Това не. Е, да, сега ако се спазваха, ето Дези каза, аз не знае, че в България е забранено със закон да си биеш детето, но явно хората го прекрачват този закон. Ако се изпълнява правилно регулацията и 1, 2, 3, 5, 10 човека понесат наказанието, примерно глоба или някакъв малък затвор, тогава другите ще почнат да внимават. Може би е вариант да се канят хора да бият чужди деца, за да не се нарушава закона. Това ще го обсъдим в рекламите по Питки. Ти си за. Сега идва. Благодарим ви за това гостуване днес. Радваме се, че бяхте. Хубав ден на вас. Хубав ден. Хубав ден на Локо и на Коко. А вие останете с нас. Продължаваме след малко.